За добрите първоначални отношения между Върховния комитет и ВМРО свидетелства, например, един такъв изтъкнат деец на вътрешната организация, като Георче Петров, който през 1899 година пише: съществуват две организации по освободителното дело. Една вътре, друга тук, т.е. в България, където той тогава се намира. Управителните им тела, ЦМОРК, т.е. Централен Македонно-Одрински революционен комитет там, т.е. в Македония и Одринско, и Върховен македонски комитет тук, са в съюз, без да се бъркат единия в работите на другия. Посредникът съм аз, като член на Централния комитет и такъв по пълномощно в Върховния македонски комитет.